Нашите процедури няма да ни върнат младостта, но ще ни доставят един живот без болка, ще ни осигурят едно определено време. Затова е много важно пациентите да разберат колко важна е профилактиката. Освен лечението, дори бих казала с същото значение и е профилактиката. Преди да стигнем до болниците за активно лечение, да се обърнат хората към тези фактори, природните, които ние използваме. Намираме се в специализирана болница по рехабилитация Поморие. Тя е създадена 1983 година, всъщност е построена. Сега вече наречена специализирана болница за рехабилитация и е създадена във връзка с намиращата се в близост лечебна кал. Лечебната кал се използва за лечение от дълбока древност. Още в Египет, Древна Елада, в Рим и в Индия калта се е използвала за лечение на различни заболявания. Нашата лечебна кал, която използваме за лечение, е отаечна. Това означава, че тя се образува в Поморийското езеро, което е на около 100 метра от нашата сграда. Формира се през хилядолетията с участието на множество химични, физични, микробиологични фактори. И това, което държа да кажа, че тя се формира много бавно. Установено е, че с около 1 мм пласт дебелина се получава за около 1 година. Първите данни за езерото са от 547 година преди Христа. Траките са го наричали езерото на трите нимфи, свещеното езеро. Има данни, че се ползва калта от траки, римляни и всички останали. В нея има 4 основни групи лекарства, да ги наречем. Първо има 16 противовъзпалителни лекарства. Няма такова хапче в аптеката с 16 лекарства. Второ има всички женски хормони, естрогени и гестагени. Трето има биологично активни стимулатори, поради проста причина, че споменах за зоо и фитопланктон. Четвърто има почти цялата Менделеева таблица и още нещо много важно, не е радиоактивна, за разлика от някои други находища, и минерални, и други. Калта е наречена лиманна или отаечна и съдържа множество полезни фактори, от които най-значими са сярата, калция, магнезия, калия, хлориди, малко желязо, сулфати и което е характерно ферменти и хормоноподобни вещества, които особено има значение за лечението на заболяванията на мъжката и женската полова система. Всъщност, калолечението се дължи като фактор на комплексното въздействие на калта. Т.е. от една страна имаме химично въздействие, термично въздействие и механично. В резултат на тези фактори всъщност се формират и полезните ефекти, които има лечебната кал, основните от които са противовъзпалителен, болкоуспокояващ, подобряващ трофиката, т.е. храненето на тъканите и има изразени антибактериални свойства. Основната група и най-голямата, това са заболяванията на опорно-двигателният апарат. На първо място това са ревматоидният артрит, болестта на Бехтерев, заболяванията на околоставните структури като бурсити, периартрити, тендинити, остеоартрозите, най-вече да ги наречеме артрозите на тазобедрената става, на колянната става, на гръбначния стълб, дисковите хернии. Много добре се повлияват състояния след фрактури, т.е. след счупвания, 2-3 месеца след счупванията, калта подобрява всъщност калциево-фосфорната обмяна и допринася за по-бързото възстановяване на такива структури. И другото, което така много често при нас идват за рехабилитация, и пациенти, които са с сменени стави, тазобедрени вече, коленни и така нататък. Другата група голяма заболявания, това е на периферна нервна система. На първо място това са увреждания на коренчета, така наречените плексити, радикулити, наречени от пациентите ишиаз,
Полиневропатиите също много добре се повлияват и механичните увреждания на периферните нервна система, особено примерно при срязване. Установено е още преди години, когато са правени много научни опити, че калта всъщност подобрява нервната проводимост. Другата много важна група заболявания, което искам да спомена, това са на централната нервна система. Това са и незначими заболявания, които водят до инвалидизация. Това са болест на Паркинсон, това са множествената склероза и задължително искам да спомена след инсултните състояния. Много важно е при тези пациенти, аз и като физиотерапевт на всички го казвам, ранната рехабилитация. Заболявания на обмяната, каквито например е диабетната полиневропатия, подаграта и подагрозният артрит също добре се повлияват. Някои кожни заболявания, на първо място псориазис. Другата голяма група заболявания, това са заболяванията на мъжката и женската полова система. По принцип, при нас се лекуват, говоря за моята специалност, жени, семейства, които имат проблем с забременяването. Бих казал, че първо нашето лечение е много по-евтино в сравнение с лечението в един инвитро център, независимо кой е. Единственото нещо, което маха, стопява, изяжда сраствания в малкия таз при жените, сраствания получени от оперативно вмешателство, възпаление и така нататък, така нататък. Единственото нещо, което ги стопява е калта. Още по-важното. Единственото нещо, което отпушва запушени тръби е калта. Минимум трябва да се направят 10 процедури, оптимума е 12. При 10 процедури има ефект около половин година, като е най-силен ефект към третия месец, след като заминат от тук. И обикновено тогава женичките забременяват, тъй като той е депо ефект. Всяка процедура го трупа. Аз съм тук от 1984 година и се занимавам с това нещо и имам така доста наблюдение. Увеличава яйчековия запас. Повечето дами вече след 37, 8, 40 години почва да намаля яйчековия запас. Освен това, подобрява качеството на яйцеклетката. За да има бебе, трябва сперматозит и яйцеклетка. Много често при жените има некачествена яйцеклетка или липса на овулация, или късна овулация, което значи, че пак не става бебето. Трябва държавата да помисли за тези семейства, които имат проблем с забременяването, при наличието на тази демографска криза, да се помисли за клинична пътека за стерилни семейства. Защото в момента няма. За всичко друго има клинична пътека, за тези семейства няма. И което значи при първия проблем семействата се насочват към инвитро центровете, което е неправилно. Първо се лекува евентуално при нас, ако трябва един път, втори, трети и ако нищо не се получи, тогава вече се отива инвитро център. Той е крайния пристан, да го наричам. При мъжете, ако има проблем, тератоазоспермия, олигоспермия, значи също има много добър ефект, увеличава се бройката и подвижността на сперматозоидите. Включително мъжкия хормон тестостерона също го има в калта. Всички хронични възпалителни процеси, простатитите основно, епидемити и простатити, след лечение при нас, просто хората са други. Нямат болките. Това, което може да ви даде калта и да ви помогне, никой не може да го направи. Освен лечебната кал, това, което ние също много ползваме в нашата практика, това е матерната луга. Ще я видите навън в двора. Имаме 3 джакузита, където използваме такава рапна вода. Това е всъщност водния пласт над калта. И третия продукт, който ние ползваме, това е лугата. Това е една маслоподобна течност, така с жълтеникъв цвят, която всъщност е вторичен продукт от солодобива. Използваме във вид на компреси и във вид на лугофореза. Също много полезни процедури за хора, които не могат да ползват кал.
Използваме рапната вана, примерно при пациенти, които имат сърдечни заболявания. Основната група са ни пациентите по клинични пътеки, които се насочват от лекар-физиотерапевт. Другата група са тези, които са по програма НОИ за профилактика и рехабилитация, и другите идват на свободен прием. Отговорността за здравето е на всеки един човек. Ние, пак казах, не връщаме младостта, но доставяме, т.е. правим така, че да имаме живот без болка. А това е и основният смисъл. Независимо колко живеем, да живеем добре, да живеем без болка, да живеем позитивно. Ние сме хората, които по принцип трябва да запазим това езеро и тази кала. Това е национално богатство. И ние трябва да го пилеем и да се ползва от хората за здравето на всички, защото това, което има в калта, е уникално. Няма го никъде другаде. Апелирам да запазим това национално богатство. Ценното при нас при използването на лечебната кал е, че тя се използва неокислена, т.е. тя е жива кал, идва по тръби ежедневно до санаториума и, което е важно да се каже, след това ние я връщаме за възстановяване също в езерото. Лечебната кал е едно безценно богатство, което ние ползваме разбрахте от колко много години, и се надявам да ползваме още много години, за което обаче ние трябва да я опазваме.